между Льюис Хамилтън и Нико Росберг във Формула 1 е по-ожесточена от всякога. Преди уикенда за Гран-при на Унгария, германецът води само с точка в класирането пред съотборника си от Мерседес. На Хунгаро-ринг обаче Росберг не е печелил нито веднъж, докато Хамилтън има цели 4 победи. Проследете всичко от тренировките в петък през квалификацията в събота до вълнуващото състезание. Ще има ли нов водач в класирането във Формула 1? Вижте в неделя от 15 часа по Диема Спорт 2 HD.